Едно упражнение против болки в средата на гърба. Можеш да го включиш в тренировките си за горна част. Много честа грешка на хората, които тренират в фитнеса, е, че правят няколко такива размахвания и след това директно скачат на лежанката. И после се чудят защо ги боли рамото или гърба. Като си седял по цял ден пред компютъра и след това отидеш да тренираш, трябва преди това да мобилизираш средната част на гърба си. Това ще те подготви за по-тежката работа след това. Затова ето ти едно много добро и бързо упражнение, което няма да направи тренировката ти по-дълга. Заставаме в позиция на разкрач. Десния крак назад, левият напред. С дясната ръка хващаме ластика и се подпираме на пода. С лявата ръка се протягаме активно нагоре към тавана и в най-горната част се опитваме максимално да съберем лопатките една към друга. Също така, докато въртим нагоре, бутаме с дясната ръка активно надолу към пода. А когато спускаме надолу, се опитваме максимално да раздалечим лопатките една от друга. А позицията на разкрач ни позволява да премахнем кръста от упражнението и да се фокусираме максимално върху средната и горната част на гърба. Ако и ти искаш да тренираш без болка и ти трябва професионална помощ, запиши си час за разговор с мен от линка в профила ми.